Днес е 3 април, ден за размисъл преди парламентарните избори в неделя. От полунощ е в сила забрана за политическа агитация, както и оповестяване на социологически данни за нагласите на избирателите. Секциите, в които ще гласуваме утре, са малко под 12 000, като в почти 9400 от тях ще можем да заявим вота си машинно. 6895 са кандидат-депутатите. Те се борят за 240 места в Народното събрание. По света, нападателят, който вчера уби полицай и рани друг пред Капитолия във Вашингтон, е 25-годишен безработен от щата Индиана. Той се казва Ноа Грийн и не е имал полицейско досие. Грийн беше ликвидиран, след като удари с кола двама полицаи и после се вряза в заграждение край Капитолия. Неговият брат е съобщил на пресата, че той страда от параноя и семейството му се е тревожило за психичното му здраве. Грийн е бил последовател на афроамериканското движение «Нация на исляма», което се бори за правата на афроамериканците. Убитият полицай е служил в охраната на Капитолия 18 години. Президентът Джо Байден заяви, че е съкрушен след новината за атаката и нареди знамената на Белия дом да бъдат свалени наполовина. От днес Италия налага 3-дневна национална карантина. Тя важи за уикенда на католическия Великден, който е утре. Изправена пред третата вълна на коронавируса, по-голямата част от страната вече беше затворена. Училищата не обучават, не работят барове и ресторанти. Освен най-богатата в икономическо отношение област на Италия Ломбардия, в червената зона попадат и Емилия-Романия, Пулия и Лацио. Към тях за Великденския уикенд се присъединяват всички останали 16 области. Разпространението на заразата в Италия до голяма степен се дължи на британския вариант на коронавируса. Страната премина прага от 100 000 починали. У нас новите случаи на коронавирус за последните 24 часа са 4013. Положителни са 19,4 на 100 от направените 20 647 теста, показват данните на един информационен портал. Отново най-много са новите случаи в София, над 1000, Варна и Пловдив, а най-малко са новозаразените в Видин, Смолян и Търговище. В болници са настанени 10 382 души. За последните 24 часа са починали 125 пациенти с коронавирус. Ваксинираните в петък в цялата страна са 12 083. С тях общия брой на поставените ваксини вече е 498 085. В три големи столични болници днес ще можете да се ваксинирате без предварително запазен час. Зелените коридори започват от 8.30 в Пирогов и ИСУЛ, а от 9 часа в ВМА София. Не е нужно да попадате в една от действащите фази, нито пък да сте записани в Националната информационна система. Лекарите обаче уточняват, че към този момент разполагат само с ваксината AstraZeneca. От спешната болница уточниха, че имат възможност да издават и международен сертификат за поставена ваксина. И на фона на пандемията у нас липсата на лекари и медицинска помощ в по-малките населени места видимо нараства. Едно такова място е село Никудин в Югозападна България, където най-близкият лекар е на 30 км. Здравна помощ по време на пандемия. Вижте. В Струмянишкото село Никудин живеят около 70 души, като всички от тях са възрастни хора. За да се снабдят с лекарства, разчитат предимно на шофьора на междуселски автобус, който идва тук 3 пъти седмично. Превоза за надолу рейсовете са нередовни. Оне ден е искал сина ми да ми изпрати лекарствата, защото аз не можах да слегна. Рейсаджията не го е вземал. Аз останах един ден без лекарства. Тук лоша работа е при нас. Хората, които имат нужда от медицински манипулации, пък се спасяват сами. На жените ми списват инжекции, лекарства, моя съпруг. Санитарен инспектор е и ги боцка той. Според кметския наместник Емил Костадинов не е проблем в Никудин да се обособи медицински кабинет, тъй като някога тук е имало дори болница. С родилно отделение, с стационар, с акушерка, медицинска сестра, заболекар и всичко останало, в която болница сега сградата тъне в развалини. Хората тук се надяват някой с медицинско образование да ги навестява поне веднъж в седмицата. Само ден, след като е новоасфалтирана улица Архитект Петко Момчилов във Варна, отново е разкопана. За този абсурд ни сигнализираха наши зрители, а нашия репортер Деян Михайлов реши рано в събота сутрин да провери този казус. Включваме го сега на живо. Деяне, добро утро!
Добро утро. Намираме се на улица Архитект Петко Момчилов и по всички си личи, че ремонтът си още продължава. Иначе хората тук дълго време се надяват някой да им обърне внимание, защото улицата им е в окаяно състояние, има твърде много дупки. Когато валят силни валежи, водата отнася част от асфалта или пък наводнява околните пространства и стига чак до входовете. Заради честите аварии на водопроводи пък хората остават и често без вода. Всичко това е до преди една седмица, когато реално започва същинския ремонт. Хората в началото са доволни, но по-късно не от некачествения ремонт. Част от улицата е асфалтирана и само няколко дни след това се пука водопровод и затова от фирмата, която ремонтира тук, са принудени да махнат асфалта и да ремонтират. Хората се питат дали не е редно преди да се асфалтира да се смени и целият тръбопровод. Със същите въпроси се обърнахме и ние към община Варна, но до края на работния ден вчера така и не получихме отговори. Чуйте още какви са проблемите на хората тук. Днес идват да оправят дупките, само след седмица-две или няколко седмици наново разчегъркват всичко и правят чисто нов асфалт. Аз съм убеден, че това качество, като гледам асфалта, просто въпрос на няколко месеца да стане пак както преди. Парко местата са малко, чудим се къде да паркираме, обикаляме улиците и паркираме отзад. Трябва нещо да се направи. Тук, ако трябва да направят парко место, тук да оправят, защото няма къде. Разбирате ли? Много живущи, много коли, няма къде да паркираме. Пример за тревогите на гражданите в Варна, благодарение на Деян Михайлов, когато включихме на живо в сутрешните новини. И накрая нещо любопитно, почивката на тайландския остров Пукет от 1 юли ще е без карантина за чужди туристи. Решението на властите е продиктувано заради спада на приходите от туризъм в Тайланд. Тайланд ще премахне карантината за вакцинирани туристи, посещаващи прочутия остров Пукет от 1 юли. Провинцията, която е добре подготвена и е считана за затворена, в този случай е остров Пукет. Ще позволим на туристите да не спазват никаква карантина. Това ще започне в третото тримесечие, от месец юли нататък. Тайланд зависи до голяма степен от туризма. Комисия, председателствана от премиера, одобри предложение на частния сектор на Пукет да се вакцинират поне 70% от населението на острова. Очаква се 930 000 дози да бъдат поставени там преди началото на сезона. Правителството на Тайланд планира да тества плана за остров Пукет преди да разшири отмяната и за други дестинации, като остров Ко Самуи. През четвъртото тримесечие чуждите туристи, посещаващи Пукет, Пан Нга, Самуй, Патая, няма да преминават през карантина. Преди пандемията една пета от приходите на Тайланд се дължаха на туризма. Заразата съсипа този отрасъл от индустрията на кралството. В третото тримесечие на тази година в Пукет се очакват най-малко 100 000 посетители. Още новини и актуални теми ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето в събота и неделя, ще разберем сега от Владимир Ковачев.